Сега не може да се прескача. Всъщност нашите социалисти я прескачаха. Добре, ние Чакай. What the fuck? Аз не. Хайде да се качваме по същото място, което бяхме. Тук са писали... Ето вижте какво. Влизали, това е обикновен мост. Тук един клип на Роксана пътува. Сериозно ли? Да. Старите музика на Роксана и О, яко. О, не е яко. Май. И мистери. Хайде да се изкачваме. Добре, малко трудно се изкара, но е приятно. Вижте, запълваме. Което ми идва да си слизаме често дълго, защото ми е приятно. Хайде. О, не можем, тя ми наше. Не. Кога се му как беше подняло? Ето, това е последното. Ето, това е. Вижте, води сам От Слатина до... не. От Слатина до Шведско море. Ето. Падам. Яко е. Добре. Чакай се малко. Ами можем. Да не можем. What the fuck? Да. Сега. Забравяйте да кажа, Не. Не се във филм нещо. О, жабе, аз се бъркам с умър. Виж, пами. Това е съхнал вече. Окей. Сега да познаем път вече. Няма да се качваме повече. Малко се изморих. Виждате колко е ръбаво и... Вижте колко е ръбаво. Опа. И колко е подходящо. Малко стоп, тайм-аут. Изморих се. Ти ми се якото вода. Ама стоп студена. Абе, не ходим на това. Аз. Че. Чакай малко да потина. Да, я се. Че нещо дава на това. Ама много ме болят краката. Не, Ето тя тук, момчета. Виж, ето тук, до капачката и ето тук. Не знам защо. Това е много хубаво местенце да си постигнем едно дяло, да си гледаш. Това е много хубаво местенце. Трябва да си почивен ден, да си донесеш одеяло. Когато се снимаш после, се вземе повече. Повече, ако се снимали после, се снимали после. Абе, да се качим да се... Айде. Да, сега. Чакай. Това е местенце, не може да активност, може да си покалете, да се лежите, да легнете малко, да се вкусна. И ако е по-чиста водата, защото има стъкла и е много дълбока. Стъклата, важно е, ако е така, малко да се скриеш на главичката и е идеално. Да си имаш храна, идеално. Сега ние се починахме малко, сега. Ето се. Сега сме на моста, отиваме в магазина да вземем една вода. Ето тук, този мост е много... Ето толкова долу бяхме, ето точно там, на онзи ъгъл. Сега ще увеличим. Ето точно, ето там бяхме. Ето там бяхме. Автобуса. И сега малко трябва да се минава бързо по тази ръка. Това малко е паянко. И ако някой не обича хората, които са пълни. Аре бързо там.
коментирането. Сега отиваме в магазина, вече ме е близо. Просто да се замотаваме, защото... Малко сянка, защото ушите ми са изпетни. И да. Като цяло е много добре, защото ние много сме да се разхождаме. Много силно места. Вижте колко много светя. Трева. Боже. А пчелите идват за това се запаслявите хора. Мразят се. Един път ние направо сложихме само на дина. Да. И днешен Защо не го такаваме да се гледа това? Сега отиваме. сега минаваме. Добре, ще свърза в тайм-аут, докато стигнем вече до блок. Аз се снимам. Не знам, телефона ли? Така, ето ви ги казвам. Не умирам да кажа. Айде. Абе. Че стигнахме вече магазина. Виждате най-хубавия красив път. Това. Сега малко ще казваме чао или до скоро и Ще стигнем. Леле, майко, вижте, Боже мой. Ау! Трябва да го снимаме. Това е за нашия блог. Хората трудно да изказват мислите. Абе, какво е това? Ама он я пърне с това. Абе, я бе, не. Много се пази това, че направо не знам. Това наистина мина с ученичката и напани. Да. Добре. Мата съм. В болница, да чуви.